Здравейте, аз съм Миникрафтката, с мен е Печения 12 и сега ние сме на едно survival-че, което е онлайн. Някой път, като станат 50 абонираните в YouTube, ще ви кажем кой е сървърът, за да може да играем заедно. Но с нашите фенове. Изпращате на почтата на видеоклип, за да може да ви оценим и да видим дали можете да играете с нас. Защото трябва да избираме добре нашите фенове и нашите играчи, може да станем някакви приятели. И всяка седмица ще има кастинг за снимане с нас. Може да сте гост в нашите видеа, като... Да, но не идейте да пишете по 100 пъти един и същи коментар, защото напишете ли го по два или повече пъти да искате да снимате с нас, си губите правото за участие. Да. Тъй, че моля ви, не идейте да подпишете. Да прикалявате с коментарите. Един коментар. Стига. Ние редовно ще проверяваме вашите коментари. Всеки ден пращайте коментари от полунощ до 7 часа вечерта. Така. Отвори тук. Това са нашите кокошки. Бяха много. Но... Печения 2 и сега трябва да печем пиле с огнения на степ. Тук имам прасенца. Бяха също повече. Но както де. Тук имаме малки овцата. Тук имаме нашия нов кон, който е с диамантена броня. Който общия кон струваше около 100 диаманта. Общо всичко. Седлото, бронята. Седлото не беше ли от една миничка? Не беше, купихме го. Да ли? Да, ти май си забравил. И бронята и самия кон струват, значи... Около 60-70 диаманта. Значи само кон е 40 диаманта и бронята е 30, т.е. 70 и седлото е 30. Около 100 диаманта и 30. Тъй, какво ще появим в следващия епизод? Ще търсим спонър, за да си направим експи ферма. Фермичка. Ферма. Стига сме спорили. Така, няма да сваляме тук. Мини, ела тук. Идвам. Ела, искам да покажа на феновете нашия Iron Тъплем. Викам го така, защото изглежда много тъпо. Много тъпо гледа. Обади се, бе, Тъплем. Мани се откъве. Ето, виждате ли, червени очи. Това нормално ли е? Ако не сте вампир. Така. Мини, аз мисля, че вече е подходящо да ходим да търсим спонър. Това вече е къщата. Това е къщата с участие. И мисля, че сутринта намерихме един спонър. Да, но аз обърках кирките и край. Това са ни нашия склад. Така му викаме нарочно. Тук е Enchantment Room и... Enchantment Room. Тук имаме различни отвари, например на нощното зрение, на скоростта, на моменталното лекуване. На скоростта. Имаме и още много неща. Например, ето това е моето. И ние с тебе сме много добри в купането. Намерихме 2 стака и половина диаманти. Да, и почти свършиха.
Как си да е, тук имаме село, че опитваме се да ги опитомим. Обаче много риба, много... вставя го. Много риба гълтат. Просто направо ние не можем да сварим да ловим риба. Но това... Как се качи догоре? Аз ли? Нямам селото. Де да знам. Тук имаме различни плошанки. Мини, ела и си вземи подката, защото ма дразни, а и освен това в честовете ми. Оставя я. Опа, чай. Следовете наистина ще искат да видят това. Луда котка. Моята котка е запрена между честовете ми. Мани са тук, бе. Тук имаме други неща. Тук опитваме се да правим общи честове, обаче много не става. Хайде да ходим да купаем. Тук така някакви други неща имаме. На кованата. Ами? Да. Братовчетка му е. Се казва така. Мини, можеш ли да запееш онова лого? Кое? За диамантите. Копай, за да живееш, копай, за да живееш. Това е нещо. Не знам, нещо говоря. Мисля, че не е точно наш лого, но както да е, къде отиде? Хълнах до Skybase. В момента правим Skybase, подводна къща и там някакви неща и направо сме побъркани и много ни остава време да се занимаваме с видеа, така че имаме с Facebook. И за днескашния епизод, за да ни подкрепите и че искате да правим още видеа. Лайквайте го. Лайквайте се, сабскрайбвайте, коментирайте и искам да споделяте клиповете ми. Моля ви се, пращайте ваши клипове на Емкото 76 ABBG. Пращайте там клипове и на Plami Club ABBG. Пращайте там. Ние ще ви гледаме всеки ден. Пращайте, не дублирайте клипове. Така, аз мисля, че съм готов за купание. И бъдете с един и същи скин. Няма значение какъв той. Може да се с премиум акаунт, може да се с обикновен акаунт. Този сервер не е с премиум акаунт. Ние сме с премиум акаунт, обаче просто искаме да разширим непремиум акаунтите, защото премиум акаунтите са твърде много, не премиум акаунтите, хората са много малко, броят са на пръстите на ръката ми. И ако бъдете така добри, моля ви се, подкрепете ни. И ако ви пука да играете на Майнкрафт. И ако гледате някои следващи наши епизоди, аз ще съм сложил IP-то на моя сервер, в който всички са поканени. Да. Не е премиум акаунт, може и да... Бачите, гледайте. Добре, Дене, хайде пиши рандом. Добре, забравих храна на тема. Аз имам. И колко от водата ми? Имам. Имаш ли кирката ми? Да. Към докосване. Може сега такова нещо, снежен байон. И какво? Пак добре. Много ли? Да. Ще стои копнеш. Да. Добре. Аз съм за скина Фантастик. И благодаря на човек, който е измислил този скин. Благодаря, че не го е сменил още на момче. Нека така да го остави. Опа, честове. Ярен кой има там. Майче са включени. Да. Ама не се знае. Благодаря на човека, който е създал скина Фантастика. Искам да кажа на някои приятели, които били приятели. Така. Мини? Да. Мисля, че под нашата къща имаше такова. Нина.
Еми, да, има. Къща ме такси. Ами разгледай си са. Виждате, гледай как сега ме обижда и направо ми казвам, е ужас да се снима с нея. Не е вярно. Това ще го изрежа. Тъй, че по-добре снимайте с мен и ако искате да се кандидатирате за нас, Ей, не си прави реклама. Това е общо. казвам се кандидатирате за нас. Да бе, за мен. Както и да е, кандидатирайте се за нашия канал в YouTube Печените Минкрафти. Просто читане между имена. Може ли да се да изкажа? Да. Пратете ни видеото на имейла ни и там напишете кандидатура в някоя книжка правите и пишете на колко сте години, мъж или жена сте. Ние ще го напишем в описанието, спокойно. Да. Така, аз ще баквам се, да може там, мисля, че имаш мине, нали? Да бе, имам. Това е нашата спалня, тук сме импровизирали някакъв компютър, нашия измислен. Тук ще пуснем малко музика. Айде да копаем вече. Тази почваме любима. Злата. Айде да копаем вече. Но аз съм спряла звука, така че няма да го чути. Така. Каква муха бе? Тук така се бия, една муха. Така, хора, ние ще ви напишем в описанието какво да правите и как да го изпращате, защото е много лесно, но трябва малко повече обяснение. Чакай. Ух ти, и аз спри с тъпата котка. Сприя. Ово ставя където иска да ходи. Моята е запряна в чествете. Може такова нещо. Сега какво ще си инчантваш? Аз ли? Не луда просто. Ще се инчантвам трона. Така. Като станат 50... хайде. Като станат 50 абонирания, ще добавим и други хора. Мини, спри на малко на пауза видеото. Добре. Трябва да ние се върнахме и така. Продължаваме с копането, хайде по-бързо. Да, Видеото ще свършва. сега. Сега идваш в... И само за пояснение, когато се нанесете в нашата къща, абонирането е свързано с нанасянето в нашата къща. No smoking. И обаче има едно правило. Ще снимаме на другия път в моя сървър, когато вие се нанесете, ние няма да се нанасите в тази къща, чули? Така. Ние ще ви направим специална къща за гости. Да. Така, давай. Това е на някъде. И къщата, която ще правим... Имаш носно зрение. Нямам почва. Аз имам разплискваща се. Я да я видим. Застой върху мене. Чакай. Добре, нощно зрение имам. И аз имам. Ти копай с обикновените киркава малече лаги. Пък аз ще съм с копринето да не го объркам пак. Ще много ме страшно. Само напред. И надолу. Имам. О, господинчо, имаш колко да искаш. И копай с диамантена. Ако нямаш, ето. Имам. Ми тогава... Айрон възможност не се изпуска. Не. Хора, не виждате ли колко... ако знаете колко стакове има, сега ще ви покажа колко стакове има и още съберат с айрон. Много ма дразни понякога. Готов съм. Разгели. Така, хайде идвай. Бе, ние надолу ли сега? Да. Не ще. Май тя изобщо не трябва да дава май така. Не е вярно, всякакъв път ти. Ограда.
И какво като е гравел? Ето ти лопата.